Можете ли вие да обичате целия свят? А? Добре, целият град тук, може ли да го обичаме? Ще докараме някой по-червив човек, да видим дали ще го обичаме. По-лош говорим, айде да не е червив, да се обиди някой. По-така с лош характер. Да видим тогава дали го обичаме. С идеята на Бога е ние да раждаме тази любов. И той Исус му казва на Иван Баболев: Иване, докато топти сърцето ти, устата ти да не спира да говори за мен. Едно изречение. И той вика, казвам, Господи, готово. И този човек цял живот говори само с Исус. Знаете колко е силно това? Защото когато дойде последният час, ти отиваш да се срещнеш с Него. Амин. Тогава съвестта ти ще е чиста, ти си говорил през целия си живот за Него. Амин. Добре, сега няма да отнемаме думата на нашите прекрасни гости. Това са, как ти беше фамилия? Валентин Тодоров. Ти пастор ли се водиш, или благовестител, или евангелизатор и така нататък. Той, значи, ако си спомните преди 2 години на нашата служба тук с Пламен Петров, той ни гостува с корейците, които бяха, нали също. Даже и преди това. И имаше едно хубаво преживяване, между другото, и Бог слезе с голяма благодат и го посети, и той вика, чувствам голямо присъствие, какво да правя? Нали, помниш ли как беше? И ела тук за малко, де. Че... Да, да, 6. И... 6-1. И такова, и си говориме с него, и то наистина човек не знае какво се прави в такъв момент. А ти имаш, да, извинявай се. И аз му викам, почни да го предаваш това нещо, полагай ръце. Защото Божията благодат, като идва върху нас, ние сме щастливи, но тя не е само за нас, брати и сестри. Тя е за да я предаваме и на другите хора. Амин. И колкото повече предаваш, толкова повече идва. Ако ти спреш предаването, и тя спира. Той е както един ручей, си представете, и ако ти го преградиш, и ручея ще спре в един момент. Но колкото повече ручея тече, и тая прясна благодат минава през тебе, толкова и ти се чувстваш освежен, изпълнен, насърчен, и ти живееш в тази благодат в твоя живот. Така че той сега вече е служител, семен и така нататък. Обикалят, сега са били в Церово, ти ще разкажеш повече. Заповядай, представи си тук. Здравейте на всички, Бог да ви благослови. Наистина е огромна привилегия това, че мога да споделя Божието Слово с вас, това, което гори в сърцето ми, това, което Исус Христос ми е показал. Вярвам, че ще благослови днес всички нас. Няма да има човек, който няма да бъде благословен. Няма да има такъв човек. Всички ще бъдем благословени. Защото неговото присъствие... Защото неговото присъствие е тук. Защото не може да има църква без присъствието на Бог. Днес има много църкви, в които няма присъствието на Бог. Но аз просто усещам, че Божието присъствие е тук. Още докато хвалихме Бога, усетих Божието присъствие толкова силно, че се замислих се дали ще мога да стана. Бяхме в Церово, в една църква, където препълни се мястото, хората бяха с очакване, дори аз не знаех, Господи, какво ще правиш, но просто като че ли Господ влезна през вратата и застана и казвам, нещо ще се случи днес. Демони ще бягат и хора ще се изцеляват. И наистина Божието присъствие падна толкова силно, че не разбрах кога минаха 5 часа и 20 минути. Казвам, хората излизат, викам, що толкова рано излизат, а? А то минало вече 3-4 часа, обаче тези, които бяха жадни, те бяха изцерени, бяха освободени. А тези, които имаха нужда, те си излезнаха. Но нека да бъдем с очакване, защото Божието присъствие е тук на това място. И това слово, което ние трябва да говорим, е това слово, което Исус Христос иска да говорим. Не това, което човек иска. Не това, което човек чака да му кажеш. Не. Исус идва с огън. Той идва с изобличение понякога. Но това изобличение няма в предвид да те унищожи. Има в предвид да те изгради. Има в предвид да ти даде посока. Има предвид да ти даде път. Този път, който Исус направи. Този път,
не е начертан за да ходиш сам. Той е път е начертан за да ходиш с Него. И днес искам да освободя словото, което Бог вложи в сърцето ми. Знаете ли, Святия Дух е толкова прекрасен, обаче толкова хора го пренебрегват. В толкова църкви Святия Дух не е пуснат. Стои навън. И аз се замислих, Господи, Святия Дух като седи навън, Святия Дух като седи навън, ти влизаш ли вътре? Нали, това е много добър въпрос. Защото Исус каза, ако ти наречеш Святия Дух дявол, това е непростим грях. Дори мене казва да ме оскърбите. Дори Отец да оскърбите. Може да ви се прости, но ако оскърбите Святия Дух, няма да ви се прости. И днес аз слушам толкова неща за Святия Дух противни. Те казват, не, ние не говорим против Святия Дух. Ние говорим против проявлението, защото ние не сме виждали такова проявление. Ние сме получавани, нали, че не можеш да говориш на езици в църквата. Не можеш да се молиш на езици. Не можеш да пророкуваш. Не можеш да вършиш чудеса. Как така ще вършиш чудеса? Дяволът бил вършил много чудеса. И затова ние за всеки случай да кажем и на Цветния Святия Дух да излезе отвънка. Не, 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 не. Святия Дух иска да ти е най-добрият приятел. И тия ръце, когато ги издигнеш, той да ги помаже. Той има в предвид да ги помаже. И името му да стане известно. Там, където си. Да изцеляваш болните. Ако някой умре, не да чакаш линейката. Положи ръце и кажи на този мъртъв труп да се издигне. Защото Господ е на път да направи нещо в България, което не е виждано до сега. Защото днес има много хора, които говорят, какво е станало? Какво Господ извърши едно време, преди 30 000 години в България? Какво Бог направи? Колко Бог се движеше? Но Бог има нещо по-добро. Той има нещо по-силно. Той има в предвид да задвижи църквата в България по начин, по който дори хора не са подготвени. Защото Святия Дух е готов да се излее отново. Святия Дух е толкова мощен, че ще издуха всички лъжливи доктрини, ще издуха всички лъжеучители, които застават по телевизията, врачове, баячи. Просто тия неща ще ги унищожи. Ще ги унищожи. Няма да има място за тях. Когато бяхме 2018-та, Святия Дух ми даде слово. Започнах да пророкувам. Знаете какво е, когато Святия Дух дойде върху теб, почваш да пророкуваш. И усетих, че тази сила на помазанието никой дявол не може да устои. Никой дявол не може да седи в това присъствие. И дори когато говоря още сега, Бог започва да работи с хора. Бог започва да докосва хора. Защото присъствието му е на това място. Още по време на хвалението, неговото присъствие беше вече тук. Затова ви казах, че се зачудих дали ще мога да стана да говоря. Аз просто се наслаждавах на неговото присъствие. Защото неговото присъствие няма да престане, хора. Докато има отворени сърца, той ще намери чрез кого да работи. Дори да си единствения, той ще разпали всички останали поради теб. Амен. Сега аз не искам да се увличам твърде много и хората, които гледат, искам да знаете, че това слово е твърде важно, за да бъде пропуснато. Споделете това излъчване. Нека това послание да достигне хиляди по хиляди. Не просто 20-30 човека. Споделете това послание. Всички от нас имаме Facebook, влизаме там, имаме по 200-300 приятела. Колко често ние споделяме видеята за Исус Христос? Защо държиме пленници тези, които са вътре във Facebook? Кажете им, пратете едно слово, напишете едно слово. Святия Дух иска да работи за тях. Не знаете кой може да бъде докоснат. Чрез едно грешно съобщение, което не е изпратено до теб, но ти го получиш случайно, това може да е точката на контакт, която Господ Исус ще използва
И тази точка на контакт, този човек, който никога не си предполага, че може да бъде проповедник. Той ходи по дискотеките, той се събира с жени, не си предполагал. Но изведнъж, когато срещне Исус, той няма да остане същия. Затова нека да дадем шанс дори на най-грешния, най-противния. Исус даде шанс на най-грешните. Когато Исус отиде в къщата на Закхей, те му казаха, ти отиваш при грешен човек, ти не знаеш този бирник колко хора е измамил. Лихваря, бирника. Не, не, не. Исус ни каза много ясно. Бъдете хитри като змиите и незубливи като гълъбите. Защо Исус отиде точно при Закхей? Знаете ли защо? Защото Закхей имаше голямо влияние. Закхей имаше голямо влияние. Исус имаше мъдростта. При кого да отиде? Той не отиде при случайен човек, който никой не познава. Той отиде при Закхей бирника. И те всички казаха, при грешен човек се отби. Защото те всички го познаваха. И какво стана? След като той се покая, раздаде от имота си, даде на бедните и в Библията не се казва, но аз съм сигурен, че той даде и заслужението на Исус Христос. Няма как Исус да дойде в твоя дом и ти да не му... Няма как ти да не се поклониш на Исус Христос с всичко, което има, с живота си, с финансите си, с целият ти живот. Той е, който те издига. Той е, който ти е дал тия две ръце. Някои хора си мислят, о, това е моите ръце, виж, само всичко с тях съм направил. Знаете ли, че има хора без ръце? Но в последни дни огънят на Бог ще бъде толкова силен. И дори тези, които не вярват, ще видят тези знамения. Огънят на Бог ще бъде толкова силен, че крайници на хора ще израстват. И дори все още да не вярвате, ще го видите. Ще го видите. Бог има на път да направи нещо, което не се е случвало досега в България. Кажете ми на това. Амин. Халелуя. И вие ще бъдете участници, ако искате да бъдете. Ако искате да бъдете участници, вие ще бъдете участници в този огън, защото Святия Дух има за цел да работи чрез теб. Ти си неговия кабел, през който да мине неговото помазание, неговия ток, неговият огън, който да изгори всичко нечисто в теб и след това, чрез това помазание, да изгаря всичко нечисто и в другите около теб. И тези, които са замеждяли, замеждял Фетил казва, няма да угаси. И какво ще стане? Ти си факел, който разпалва останалите. Това е Божията воля. Да разпалваме останалите. Да се разпалваме един друг в духа. Защото само така може да покажем Исус. Не може да покажеш Исус без помазанието. Няма начин. Хората от света не искат да слушат просто празни думи. Ти ще кажеш, как празни думи? Аз говоря Божието слово. Хората от света искат да видят чудеса. Те следваха Исус поради чудесата, които гледаха. Чудесата ти дават платформа, за да дойдат да те слушат. И когато дойдат да те слушат, ще им кажеш. Покайте се. Покайте се. От какво да се покаем? Покайте се от греховете си. Кръстете се и ще приемете този дар Святия Дух. Знаете ли, че има хора от 20 години, които не са приели Святия Дух? Слушали са толкова правилно поучение, че все още не са приели Святия Дух. И дори има такива проповедници, които учат хората, че те не трябва да приемат Святия Дух. Не, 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 не. Как ще говориш на езици? Когато дойде присъствието на Святия Дух, то ще разтърси всяка религия. Няма да остане място. Просто няма да остане място. И днес съм подготвил. Ще гледам да съм по-кратък. И след това, което ще кажа, ще направим една молитва. И който има нужда, Святия Дух ще го изцели. Не човека, Святия Дух. Той каза, в мое име бесове ще изгонвате. Как? Ако аз с Божия пръст изгонвам демоните, то Божието царство е дошло върху вас. Не ми говори за Божието царство, ако няма изгонване на демони. Не ми говори за Божието царство, ако няма изцелени хора. Божието царство,
То не идва така, че да се забелязва, но се забелязва проявлението. Проявлението на Божието царство. Ако ти... Ако искаш да носиш Божието царство, ти се нуждаеш от свръхестествена сила, приятели. Нуждаем се от тази свръхестествена сила. И днес съм подготвил словото, наречено сила за свидетелство. Кажи сила! Сила. За свидетелство! Свидетелство! И коя е тази сила? Силата на Святия Дух. Силата на Святия Дух. И тези, които гледат, някои от вас сте пренебрегвали тази сила дълги години. И сте си мислили, че то е абстрактно, то е то. Мислят си някои хора, че Святия Дух е то. И после чакат Исус Христос да върши нещо в църквата им. Няма да стане, докато Святия Дух не стане Той. Докато Святия Дух не бъде издигнен в църквата отново. Исус няма да влезе. Присъствието на Господ Исус Христос идва чрез Святия Дух. Исус няма да дойде там, където Святия Дух не е почетен. Дори да се събират хиляди по хиляди, а днес се случва на места, има такива. Много хора се събират. Но никакво проявление. Само словото, дарбите някъде там са скарани навън. И ние говорим за Божието царство. Святия Дух ще направи нещо за някой днес. И животът му няма да остане същия. Ти избираш дали да си този човек. Ти избираш дали да си този човек. Защото когато Бог говори, е време да слушаме. Не когато човек говори. Човек е инструмент. Исус Христос е нуждаем от инструмент, чрез когото да се изяви. Той се нуждае от твоите две ръце. Той и твоите две ръце могат да изцелят, могат да възкресят мъртвец. Могат да възкресят мъртвец. Ще кажеш, аз, мене ме е страх да... Опитай. Пробвай един път, два пъти, три пъти. Трябва може да стане. Просто не си пробвал. Само си чувствал тръпките, побиват ме тръпките. Омазанието. Обаче трябва да сложиш тази ръка някъде. Трябва да сложиш някой болен. Той иска да изцелява чрез тебе. Да? Ти си специален за Бога. И днес, не знам дали ще мога да прочита всичко, но това, което искам да ви кажа, на първо място е, че Исус е Бог. Много хора пренебрегват това, като си мислят, че има някакви други учители, които могат да заместят Бог. И си мислят, че Исус е един между тях, понеже те са много имената били, но един и същ е бил Бог, той е една енергията, една е силата. Не, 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 не. Всичките други са в гроба. Имам една проповед. Исус, истинския Бог или един от многото. Може да я чуете. Създадохме наскоро това служение Glory Ministry International. Защо International? Защото целият свят трябва да чуе. Не просто България, не просто селата, не просто градовете. Целият свят трябва да усети тази сила, която идва от небето. Защото Святия Дух има за цел да спасява. Номер едно. Нали помните? Деяния на апостолите. Хора се спасиха, когато чуха проповедта на Петър. Когато Святия Дух се изля, 3000 човека се спасиха. Те слушаха да говорят на други езици. Нека да отворим там. Имате ли Библии, с които да отворим? Ако нямате, си купете по една Библия. Ако все още не сте я отворили, вземете и изчистете от праха. Халелуя, халелуя. Нека да отворим Деянията, втора глава. Деяния на апостолите, втора глава. Халелуя. Колкото повече говорим за Него, толкова по-наситено става Неговото присъствие. Той е същия вчера, днес и завинаги. Той кръщава със Святия Дух вчера, днес и завинаги. Той не се е променил, той си е същия. Същия Господ Исус, който се пипаха до Него преди 2000 години, се докосваха се до полите на дрехите му. Някои се изцеляваха, други, които просто искаха да консумират от него. О, тук така ще си го пипам, ще си го удрям. Не. Това става чрез вяра. Това не става е така. Това става чрез вяра. А вярата идва от слушане. И слушане на Христовите думи. Днес, докато говорим Божието Слово, идва вяра в сърцата ви, че Той може и че Той ще.
в много църкви не се проповядва, той ще. Ами ако не го направи, какво ще правим тогава? И хората, обзети от страх, да не би Господ да не се прояви. Ако е Божията воля, брат, бъде изцерен. И хора стоят така и искам да ви кажа, има места, където хората си умират. Това е сериозно, приятели. Защото са казали на Святия Дух, че той е дявол. Не, ма ние не сме го казали. А не сте ли? Спомнете си, когато стана въпрос за пастор Еди кой си. Спомнете си, когато стана за пастор Еди кой си. Ти каза, че това, което става чрез него, е от дявола. И най-вероятно си похвалил Святия Дух. И си мислиш, че познаваш Исус. Докато ти не познаваш Святия Дух, ти няма как да познаваш Исус. Ти може да си чел за Исус, ти може да си гледал за Исус, ти може да си бил в църквата 1000 години, но ако ти не приемаш Святия Дух, никога няма да познаваш Исус. Защото той идва чрез Святия Дух. Друг утешител, моят близнак, същия като мене, същия по вид, той също е Бог. Той ще ви научи на всичко, което съм ви казал. Да отвориме. Втора глава. Деяния на апостолите. Ние знаем. Исус обеща, че ще дойде сила, когато приемете Святия Дух. И ще говорите разни езици. Бесове ще изгонвате и ще изцелявате болните. Нали така? И дори да изпиете нещо смъртоносно, то никак няма да ви повреди. Така. И във втора глава какво стана? Те седят и чакат 50 дни в една стая, 120 човека. Може би е била голяма като тази, не съм ходил в Израел все още. По-малка. 120 човека нагъчкали са си и чакат. Знаят, че не могат сами. И във втора глава се казва. И когато настана денят на Петдесетница, те всички бяха на едно място. Не бяха се разпръснали. Бяха на едно място. И внезапно стана шум от небето. Като в ученето на силен вятър. И изпълни цялата къща, където седяха. И им се явиха езици като огнени, които се разделяха и застана по един над всеки от тях. И те всички, 120 човека, се изпълниха със Светия Дух. И започнаха да говорят други езици, според както Духът им даваше способност да говорят. И след това може да видим, че хора ги слушаха да говорят на техният език. 120 човека говорят едновременно, и в същото време всеки един ги слуша да говорят на техния език. Това е чудо. Това е чудо. Представете си, сега сме се събрали тук и всички почнем да говорим на някакъв език. Можеш ли да разбереш кой точно е твой език? Не можеш да чуеш как. Но просто Святия Дух им даде тълкование в техните уши. Той им отвори ушите. Всеки един да чуе посланието на Бога на неговият език. Това беше свръхестествено чудо. И днес ние трябва все повече да говорим на непознати езици, докато не се препълним от Святия Дух и да излезем навън и хора да се спасяват чрез нашето благовестие. Защото ако ти нямаш сила, ти няма да можеш да спасиш никой. Святия Дух е толкова важна личност. Той каза, Исус каза, който не приема мене, не приема Отец. Следователно, който не приема Святия Дух, не приема мене. Той е същия. Може да видим Исус още в... Може да видим Исус още в началото. Аз си задавах този въпрос. Кой ходеше с Адам в градината? Кой ходеше с Адам? Наскоро си задах този въпрос. Евреите много добре знаеха, особено Давид, каза Господ на моя Господ, значи той знаеше, че Бог не е в една личност, че Бог има три личности. Отец, Синът и Святия Дух. А днес хора слагат Исус между учителите. Един от многото. Но Божието Слово казва много ясно в Йоан, че Словото беше Бог и Словото стана плът.
Словото стана плът, въплъти се в човек. А те днес го слагат между един от учителите, гурутата, които са още в гроба, които не можаха да възкресат дори себе си. Но днес имаме Исус, който възкръсна, който умря, беше погребан и възкръсна. Ето това е Евангелието. Бог е опростил Евангелието в три основни стъпки, които трябва да следваме. Да говориме за смъртта на кръста, прощението на греховете, чрез неговата свята кръв, за погребението на Исус, с огромния камък, който сложиха. И на трето място, възкресението на Исус Христос от мъртвите. Знаете ли, пастора, има хора, големи църкви, помните, когато отидоха до гроба да занесат дарове, да го помажат, да помажат тялото, нали? Какво стана? Те тичаха към гроба. Тичаха да донесат дарение. Някои хора тичат към голямата църква да носят дарение. И какво намериха? Исус го нямаше там. Исус го нямаше в гроба. Твърде късно носиш твоето дарение. Той го няма тук. Има места, в които Господ е излезнал вече, а те отиват да дават дарения. Нямат никакъв ред на дарението, какво трябва да направят с него, но те отиваха да му дават дарения, да го помажат, да му дадат миро, скъпоценно миро, да го помажат, така, нали, тялото, мъртвото му тяло, но него го нямаше там. Днес това е преобраз на днешни църкви, които Господ не е там и хора се още наливат. Обаче Исус не е там да си вземе десятък. Някои хора ще бъдат засегнати, т.е. някои демони ще бъдат засегнати. Защото ние трябва да говорим това, което Исус иска да говорим. За да може света да бъде достигнат, да може огъня да дойде върху вас, ние трябва да говорим това, което Исус иска да говорим. Защото в днешно време помазанието на Исус Христос ще се излива толкова мощно, че хора, когато влизат, ще падат от силата на Бог. Че когато влизат, хора ще пророкуват. О, ти направи това ония ден. Ходи. Следващия. О, Господ каза, че ти еди какво си направил. И всички го изобличават. Той се изобличава от всички. И няма ли да падне такъв човек по лице да каже Господ е сред вас? Точно за това имаме нужда от Святия Дух. Без Неговото присъствие ние не можем да направим нищо. Исус казва, без мене вие не можете да направите нищо. Нито едно чудо. Но след като дойде Святия Дух, Деяние 2 глава, обещанието на Исус се излива. Благодарение на езиците, те са сила. Много хора пренебрегват езиците и си мислят, ние сме си кръстени в духа, но не говорим на езици. Кога бе? Кога се кръсти в духа? Кога го прие? От 20 години си вярваш и все още не говориш на езици. Си мислиш, че имаш Святия Дух. Еми, то не е нужно. Ние сме слушали проповеди, където си спъваме с духа, но не е нужно па да се говори на езици. Тогава ми е интересно как ти изобщо си духовен човек. Много интересно как ходиш в духа без да говориш на небесни езици. Защото комуникацията с Отец днешно време е чрез свръхестествената дарба говорене на разни езици. Който го приема, приема. Това е Библията. Има ръководители на църкви, които все още те проповядват, но нямат Святия Дух. Не, ние го имаме. Къде е, бе? Изцеляваш ли болните? И такива хора държат хората вързани, пасторе. Святия Дух плаче. Ще кажеш, как плаче? Ами когато дойде върху теб и ти почнеш да плачеш, Святия Дух плаче. Той ти е дал това чувство. Той плаче, защото е поставен навън. Но ние не сме от тези, които сме оставили Святия Дух навън. И днес, когато някои хора излезнат за молитва, ще получат благословение от Господа. Ще получат благословението от Господа. Защо? Защото вярваме. А без вяра, казва, не е възможно да се угоди на Бог. Но който
дойде при Бога. Трябва да вярва, че има Бог и че Той възнаграждава тези, които го търсят. Много хора казват, че когато искаш от Бог риба, Той ще ти даде скорпион. Така проповядват. Ма не, ние кога сме го казали това? Не, твоето проповядване е такова. Защото когато кажеш, че Бог ти е дал тая болест, ти си му казал, че Бог ти е дал скорпион. Ти казваш на хората, че Бог ти е дал скорпион. И ти ставаш лъже свидетел за Бога. Защото в Яков се казва, да не говориме, че Бог ни изкушава. Чел ли си скоро Яков, че Бог е светлина, в него няма никаква тъмнина? Малко се отклоних от това, което съм написал, но трябва някой да чуе това слово. Защото ние не се водим от нашите мисли, а се водим от неговите мисли. Той ни е дал ум, Христов, дал ни е духа. Нека да не разсеваме Святия Дух, защото някой може да получи изцеление точно сега. Докато това слово се проповядва, далакът ти може да бъде изцерен. Ако имаш рак, просто ще си тръгне. Няма болест, която да устои на това присъствие. COVID е сразен! Няма място! Не се страхувайте! Бъдете мъдри, но не се страхувайте. Мъдрост, но не страх. Исус не ни е дал дух на страх. Ако беше така, Петър ще каже, чакай да се скрият тук. Де Святия Дух? Почнаха да говорят на езици. Не, какво направи той? Той застана. Изправи се и каза, чуйте, това не е това, което вие си мислите. Не сме се напили със сладко вино. Но е писано в пророка Йоел, че в последните дни ще излее Бог духа си на всяка твар. Всяка твар в църквата днес. Дори хора, когато минават по улицата, Святия Дух ще пада върху тях и те ще почнат да говорят на разни езици. Знаете за Азуза Стрит, докато минават хората и някои хора падат под силата на Бог и почват да говорят непознати езици. Израстват крайници. Хора се изцеляват. Когато ние почнем да говорим повече за Святия Дух, той ще почне повече да се проявява. Но днес на много места си има програма, която трябва да е сега тук да правим лекция. Не е лекция, приятели. Бог не иска да правим лекции. Той иска да правим проповеди с сила. Пауърът на Святия Дух, силата на Святия Дух. Когато ние го направим, Святия Дух ще почне да се проявява по начин, по който не си си представил. Защото тая книга е историческа книга. Тя не е просто някаква си книга. Том казва, че Исус е възкресен. Видяли са го повече от 500 човека наведнъж. А гурото на някой си никога не е бил възкресен. Те са си умрали, си отишли в ада. И някои хора, предполагам, има още, които им се покланят. Еди кой си гуру, еди кой си учител, всичките те са в гроба и никой не е възкръснал. Но само Исус Христос. Само Исус Христос. Кажи Исус Христос. Възкръсна от мъртвите. И седи отдясно. На Отца! И ние приехме духа по обещание чрез вяра. Амин! Амин! Слава на Бога! И така, четем в Деянията 4 глава, 12 стих. Апостол Петър, изведен пред народните старейшини, да им кажат да спрат да проповядат това име. Но той какво казва? Няма друго име, дадено на човеците под небето, чрез което трябва да бъдем спасени. Няма друго име. И вие, които гледате, няма друго име. Кришна, Буда, няма да те спасят. Аллах, няма да те спаси. Оп! Той не съществува. Това са демони, приятели. О, сега някои хора много ще се обидят. Ние затова сме дошли да обиждаме демоните, които ни гледат, които, нали, са промили мозъка на много хора, че някаква сила има там, па той с различни имена. Не. Петър казва, Петър, който ядеше с него, Петър, който ходеше с него, Петър, който беше 3 години. Падни на колене и попитай, Господи, кой си ти? Кой си ти? Дори да не вярваш в Библията, дори да си вярваш в други работи. Попитай го лично, кой си ти?
Ако го търсиш, ще намериш. Няма как да не намериш. Защото Исус Христос е жив и Той ще ти се открие. Той се открива на много мисиомани. Защо? Защо не беше някой друг? Защото другите са мъртви. Защото Исус е този, който е възкръснал от мъртвите. Защото Исус е Исус е Бог сам по себе си. Но не сам по себе си. Хем е сам по себе си Бог, хем не е сам по себе си Бог. Защото са трима в единство. Бог Отец, Бог Син и Бог Святия Дух. Те тримата не съществуват по-отделно сам по себе си. Не. Те са зависими един от друг. Бог в три личности. И Исус Христос е лицето, което ние може да гледаме. Ако ние видим лицето на Отец, може ли да не оживеем? Исус е Божият Син. Бог в плът. Ако искаш, вярвай си в другите гурута, но няма да те възкресят и най-вероятно ще отидеш в ада. Защото Библията казва, че има ад. И не само Библията го казва, много хора са ходили до там и са се връщали. Ако искаш, им вярвай, но ти рискуваш. Рискуваш, ако не го приемеш. Рискуваш, колко е трудно да кажеш, Господи Исусе, спаси ме, приемам те, че си живият Христос, приемам те, че си живия Бог, ти си мой Господ и Спасител, аз те приемам, вярвам, че ти възкръсна от мъртвите. Колко е трудно това? Няколко думи от сърцето ти могат да ти дадат вечен живот. Онзи ден на една баба, нямаш много време по улицата, когато си някои баби и не чуват, просто я попитах, вие приехте ли Исус за Господ? Аз вика си призовавам Господ, ама кой е Той Господ? И аз си казах, вижте госпожа, само името на Исус. Ако ти призовеш Исусе, спаси ме, ще бъдеш спасена. Не просто Господи. Много хора викат на много други работи Господи. Не. Има си име. Духът ми се раздразнява, когато чуя някой да казва, те са едни и същи. Той е един и същи, под различни имена. Обаче Библията казва, Исус е неговото име. И той е личност, личността на Исус. Не друга личност, а личността на Исус Христос. Бог в човешки облик. Бог в плът. Някои хора се изцеляват, докато слушат тези думи. Защото това е присъствието на Бог. Има ангели на това място. Има ангели на това място. Вие, които вярвате, може да се изцелите от каквато и болест да боледувате точно сега. Защо? Защото проповядваме разпънатия Христос. Разпънатия! Павел казва, не искам да знам нищо. Но Исус Христос и то разпънат. Това е благовестието, това е Евангелието. Не някакъв друг Исус фалшив, който хората представят. Исус Христос разпънат! Защо беше разпънат? Да ни спаси от греха. Да ни спаси от преждевременна смърт. Да ни спаси от болест. И да ни обогати. О, Исус да те обогати. Ма той беше бедняк. Къде го пише? Аз лично не намирам нито един стих, където се казва, че Исус е бил беден. Ако вие ми покажете, аз ще се съгласа с вас. Дори във 2 Коринтини 2, мисля, че беше 8 глава 9 стих, ние се обогатихме чрез неговата сиромашия. Той като беше богат, за нас стана беден, за да се обогатиме ние чрез неговата сиромашия. Как беше Исус? Колко богат беше Исус? Какво беше неговото богатство? Някой ще каже, само духовно богатство. Ами ние, ако така твърдим, значи казваме, че Бог лъже, защото в 28 глава на Второзаконие виждаме обратното. Знаеме, че Исус, ходейки на тази земя, той не е бил проклет. След като той не е бил проклет, значи всички благословения си били достъпни за него. Но къде се казва, че пое греха? На кръста. Къде стана Исус беден? На кръста. Някои хора казват, че това било мит. Те явно не познават Евангелието. Бог да ги благослови. Нека да им отвори очите. Нека Святия Дух да слезне върху тях и да започне да говорят истинското слово. Защото Святия Дух ще работи, приятели. Той ще изцелява. И тия, които казват, ако е Божията воля, няма... По-добре не ходете на такива места. Ако е Божията воля, бъде изцелен от този рак. Той човека ще умре, ти му викаш, ако е Божията воля.
Кажи му, Божията воля ти да бъдеш изцерен, но е зависи ти как приемаш. Има разлика. Бог не е отговорен дали човек е изцерен или не. Той си е дал Святия Дух, той си е дал помазанието, той си е дал изцерителните дарби. Има хора помазани с изцерителни дарби, но има църкви, в които просто те не ги приемат, защото имат изцерителни дарби. И затова човек е поканен в друга църква, за да проповядва това Евангелие и да изцелява болните, които са в това място. И тези, които са го приели, ще получат изцерение. Халелуя! И не само изцерение, изпълване със Святия Дух. Днес някой, който желае, който купнее, който чака, ще получи силата на Святия Дух още повече, в по-голяма мярка. Защото ти си призован да проповядваш. И имаш нужда от подкрепа, имаш нужда от... Имаш нужда някой да те разпали. Защото Исус Христос ни е направил църква. Не просто да си казваме колко се обичаме. Да, ние се обичаме, но ако ти не положиш ръка на твоя ближен, имаш изцерителна дарба и ти не му показваш твоята любов. Ние си мислим, че любовта е, о, приятели, колко те обичам. О. Да, и това е. Но любовта се изразява и в твоето покорство към Бог. Дарбите да бъдат за обща полза, както казва апостол Павел. Дарбите са дадени за обща полза. Обща. Ако ти имаш изцерителна дарба, не я задържи за себе си. Раздавай се. Помазвай. Изцерявай болните. В това събрание може да има болни. Ама не, той еди кой си там служител каза, че не може така да полагаме ръце, той ще ми се скара. Не, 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 приятели. Трябва да проповядваме Евангелието. Ако искаме Исус да се движи, трябва да проповядваме Евангелието. Евангелието е на живот и на смърт. Няма време, Исус идва скоро. Не се знае дали ще доживееме 10 години. Опа, той каза, че Исус ще дойде скоро, да. Библията го казва и не само аз го казвам, но Духът казва вече, Ава, Отче, дойди Господи Исусе, Духът го казва. Духът казва във вашите сърца, Господи Исусе, ела! Умът ви казва, аз не съм готов. Еми, подготви се, подготви се, той идва. Тия, които го прободиха, и те ще го видят. Израел ще го види. Той идва на облак. Облака на Святия Дух, защото Святия Дух е хеме тук, е хеме там. Той е навсякъде, той е все присъстваш. Разпространете това видео. Нека стигне хиляди по хиляди. Амин. Бъди отговорен към Евангелието, защото няма време. Хората умират в греховете си, а ти се колебаеш дали да споделиш едно видео. Евангелието е на живот и на смърт. Докато то не стане живот и смърт за тебе, то не те ползва. Нито те ползва дарбите, нито те ползва талантите, нищо не те ползва. Колкото и богата си, колкото известен да си, полза няма. Шикарабахая. Хей! Имаме ли още време? Още малко. Така. Разбрахме, че Исус е Бог. Тома го нарича Господ мой, Бог мой. Петър го нарича, няма друго име. Дадено на човеците, чрез което трябва да бъдем спасени, няма друго име. Ти може да си вярваш. Вярвай си, ако искаш. Вярвай си, ако искаш и в прераждане. Няма да се преродиш. Исус не говори за прераждане. Много хора са ви говорили за прераждания, за мухи, за ставаш на крава, ставаш на не знам си какво. Да, нека се посмеем. То е смешно. Няма да станеш муха, няма да станеш крава, няма да станеш гълъб. Ти си човек! И той направи човека по своя образ и по своя подобие. Откъде знаеш? Духът ми го изяви. Кажи духът, словото и духът. Без духът словото няма да стане активно. За те ти мога да си чел хиляди пъти Библията и да отидеш в ада. Извинявам се, че го казвам, но е факт. Ако ти не се изповядаш и не си приел с устата си Исус за Господ, може да си бил най-добрият човек на земята. Влезе ли човек през портите на ада, няма връщане. Влезе ли през портите? Защото има хора, които са стигали до портите, Кенет Хеген е един от тях, и Господ Исус го е викнал обратно. Връща ми човека няколко пъти, накрая го изцелява съвършено и над 50 години служение. Има и други случаи. Човек отива до ада, майка му се моли на този човек, Исус застава пред портите на ада и му казва, аз съм Исус, искаш ли вечен живот, искаш ли да дойдеш с мене, искам и го връща обратно. Това е положението. Така че Исус
трябва да бъде прият. Ако ти не го приемеш, ще е твоя отговорност. Не е моя. Аз съм свободен от твоята кръв. Аз съм свободен от твоята кръв. Но когато го приемеш, той ти гарантира вечен живот. И когато почнеш да вярваш на думите му, той ти гарантира изцерение. Той ти гарантира опрощение на греховете ти. Той ти гарантира добър и победоносен живот. Не без препятствия, но той, дявол си слага препятствията, ти ги прескачаш и му кажеш: дяволе, аз съм с Исус, той е Бог в мен. Освен Бог с мен, той е Бог в мен. Вече аз мога да прескоча всяка планина. Даже мога да кажа директно на планината да се премести. Защо трябва да прескачам планината? Като имам тая власт в името на Исус Христос да преместа тая планина, да преместа този дявол, да му кажа да си тръгне, защото дявола няма място там. Слава на Бога. И в много църкви дявола се е настанил, приятели. Той се е настанил в телата на хората и те викат: няма демони. А те ги измъчват. Вие ги държите в плен. Исус каза на една жена, която 18 години беше прегърбена: жено, свободна си от твоята немощ. О, как ще изцеряваш в събота? Кой си ти, че да изцеряваш в събота? Не знаеш, че съботата е свята на Господа? Чакайте, хора, аз съм съботата, бе? Аз съм пред вас, съм съботата. Ако ти имаш мен, ти си ходиш в събота всеки ден. Денят. Ти, ако нямаш Святия Дух, ако щеш, пази хиляди дни, няма значение. И те му казаха: как можа да изцериш в събота, бе? Не можа ли в друг ден да изцериш, бе? Чакайте. Тази Авраамова дъщеря е държана от кой? От кой? Колко? 18 години. И вие ми казвате, че няма демони, които да огнетяват. Да, има такива църкви. Съжалявам, че го говоря, но огънят ще падне и ще разруши всяка крепост. Има хора, които са с изкривени гръбнаци, пасторе. И те търсят да събират пари за операция. Окей. Може и чрез медицината да проработи. Може. Не е казано, че не може. Но защо да не вярваме за изцерение? Защо да не изгоним този демон? Няма тази доктрина. А то в духа се вижда, че стои демон, който е на змия. И трябва да бъде изгонен от този гръбнак. Но просто хората, те са си слушали слово на неверие 30 години и изобщо нито гонат демони, нито изцеляват болните, чат пат говорят на езици и си мислят, че Святия Дух ги изпълва и ги препълва. Не, ако Святия Дух те изпълва, ще те води, той ще те води да го правиш. Няма начин Святия Дух да е в тебе, защото тези превъзходни апостоли, като казва апостол Павел, бяха движени и водени от Святия Дух да правят чудеса и знамения. И ние може да го видим в много стихове на Библията. Цялата книга Деяния на апостолите е пълна с чудеса. Ако тръгна да чета, няма да ни стигнат 5 часа да прочетем всички чудеса, които апостолите вършиха. Тавита стани! Тавита става! Падна момче от третия етаж. Павел легна върху него, каза: не е мъртво. Беше мъртво, но сега не е. Защо? Защото Святия Дух беше върху него. Ако нямаш Святия Дух, ти не можеш да възкресиш човек. Ще дойде някой обладан, ще му кажеш: тръгни си, бъди доволен с мир, така, не мога да ти помогнем. Защо не можеш да го помогнеш? Защото не си изпълнен с духа. Защото си получаван, че не можеш да... Че нямало демони. Той има, ама то, нали, той ако е казал, че Исус е Господ, значи вече няма демон. Да, той си е влезнал с демоните, казал, че Исус е Господ и ти вече си мислиш, че той няма демон, защото е казал, че Исус е Господ. Автоматично демона си е излетял. Не. Възможно е, ако слушал Словото, да го е умило, защото Исус каза: Словото, което ви говорих, то ви умива. Но не може да се разчита, че човек е бил освободен, без никога да е бил освободен, и демоните да му всеки път влиза в църквата и се проявяват, пасторе. Те се проявяват всеки път, той те казват: не може. Това е за някои, които ще гледат. Да, защото Словото му трябва да се проповядва. Исус ще ни държи сметка за това слово. Той ще държи сметка, така: словото, което ви проповядвах, то ще ви съди в последния ден. Нали, пасторе? Словото, което ви проповядвах, не словото, което вие си измислихте. Ма ние го четем. Четете го, ама го прескачате. Прескачате там, където се възкресяват мъртвите.
Не, не, ние го четем. Да, де, ма не говорите за това. Прескачате кога Святия Дух слезе. Прескачате това, че трябва да се говорят езици. Прескачате това, че трябва да се практикуват дарбите. Практикуване на дарбите на Святия Дух. Елементарно. Някой бъде, бива кръстен, пастора му казва, свободен си да пророкуваш, виждам, изпитан пророк си, можеш да пророкуваш, имаш пророчество. Пасторът ти казва в ред, стани, пророкувай, какво имаш нали, за църквата, какво слово имаш. Другите размишляват. Но днеска в църквата рядко се вижда това. Хората са получавани, че било от демони. И след това те хулят Святия Дух и си мислят, ние сме готови за небето. Ама ако си похулил Святия Дух, дали ще те занесе на небето? Ние сме приели Исус. Ти хубаво си приел Исус, ама приел ли си Святия Дух? Приел ли си Словото на Духа? Защото Словото на Духа казва, изцелявай болните, възкресявай мъртвите, възстановявай прокажените, дигай куците. Това казва Словото, това казва Святия Дух. И днес атмосферата в този град, аз се моля да бъде променена. Атмосферата в това село да бъде променена. Атмосферата, Святия Дух така да се задвижи, че хората да виждат пламък върху църквата. Свръхестествен, не естествен, свръхестествен пламък, който да гори. Защото днес хората, които бъдат разпалени от Божия Дух, ще бъдат като фар, който ще се вижда надалече. Твоя фар трябва да свети. Ако си замиждял фитил, днес ще бъдеш разпален. Ако има някой демон там, се крие в твоята плът, ще бъде изгонен. Ако го вярваш и ако го искаш. Имаме ли време? Така че днес ще бъдем разпалени. Докато течеше хвалението, просто огъня на Святия Дух започна толкова силно да вибрира в мене като електрическа сила, която не може да бъде спряна, разбирате ли? Никой демон не може да застане пред теб и да я спре. Дори хора обладани, когато идват и направят някакво зло, има такъв случай. Отива шамана да поразява, опитва се да докосне Божия служител и пада и умира. Ние си днес си мислиме, че може да надхитрим Бога, не можем да го надхитрим. Когато огъня на едно място, Анания и Сапфира отиват да донесат жертвата си. Отиват и са обещали. Сега, апостоле, Петре, ние ще продадем тая нива и ще донесем всичките пари за нивата. Той казва, добре, слава на Бога, дарение. Ще купиме нови телевизори, ще направим нещо в църквата, ще нахраним бедните, ще нахраним гладните. Слава на Бога! Злато, супер! Нека да има повече. Но да бъде в ред. И когато те донесоха парите, първо влиза единия. Ето, за толкова ли продавахте нивата? За толкова. Що излага Святия Дух, бе? Ти не си излагал човеци, но Бога! Бог Святия Дух! Святия Дух не е то! Не е нещо то, то е той. Докато ти третираш Святия Дух като то, той няма място при тебе. Той ще си ходи там, където вярва, че той е Бог. Без ограничения. И какво стана? Вместо тая сила да я благослови, която беше върху Петър, те станаха враг на Бога. И Бог си оттегли помазанието, Сатана си дойде и си ги уби. Сега някой ще каже, сега Бог е убиец. Не, Бог не е убиец. Просто ти станеш и враг на Бога, Сатана само това чака. Станеш и враг на Бога и той да те нападне. Станеш ли враг на Бога, излъжеш ли Святия Дух? Ти ако си излъгал Святия Дух, той се оттегля, приятели. И идва дявола. О, той се оттегли. Сега мога да действам. И паднаха един след друг и умряха и ги погребаха. И страх обзе цялата църква. Сега ако отварям всички писания, няма да ни стигне времето, но вие знаете много добре тези стихове. Защото не ви говоря празни приказки, а ви говоря Божието Слово. Такова каквото е проповедници, такова каквото е пастири и учители, такова каквото е евангелизатори. Ако вие не го приемете, вие няма да действате в дарбите на Святия Дух. Ще сте просто говорители на лекции. Църквата ни няма нужда от говорители на лекции, има нужда от помазани служители. Защото когато застанах тук, помазанието се усеща толкова силно. Ако ние сме готови да грабнем това помазание, пастора излиза,
помазан от главата до петите и някои примерно си чоплят в носа, бъркат си в ушите. И вие не може да изтеглите от помазанието, за да работи то за вас. Вие имате дар от Бога, примерно някой, помазан от Бога, говорител, помазан, служител, изцелител. Обаче не го почитате и няма как да приемете. Помазанието трябва да бъде почетено, за да бъде прието. Какво направи Елисей? Елисей си закла говедата, воловете и ги пренесе на Бог. Тогава той тръгна след Илия. Няма помазание без жертва. Някой ще каже, не ли Исус се пожертва? Да, Исус се пожертва. Да, ти чрез вяра можеш да го приемеш, но за да стане то, за да стане наситено помазанието, за да можеш да изцеляваш болните и да възкресяваш мъртвите, ти трябва да жертваш от твоето време, мечти и купнежи и да сложиш твоите мечти и купнежи в ръцете на Бог. Амин. За да той да работи. За да помазанието да работи. Не може да идваш при Божия служител и да не го почиташ. Божия служител е свещеник. Има много Божи, да, всички сме Божии служители. Но е писано, че те, които служат със Словото, трябва двойна почет. Двойна почет. Имаш печалба, но не си я на Божия човек. А, как ще така сега? Паричките? Това са ми 1000 лева бонус. Как ще ги дам на Бога? Как ще ги дам на служителя? Той си има. Виж каква кола си е купил. Виж каква къща. Ай... Какъв планец си е сложил, пак ще му дам на него. Ха. И тогава дявол казва, ха, той няма да ги даде. Сега ще му дадем една болест. Хайде всичките пари за лекарства. Няма да ги дадеш, добре? Но ако ги беше дал, Бог щеше да даде 100-кратен пот. Другия път щеше да има 100 000 лева. Но не, ние сме толкова стиснати, че не може да дадем на този, който ни служи с духовната храна, която е по-скъпо ценна от всичко на този свят. По-голямо нещо ли е, казва Павел, ако аз пожена от вас телесното? Аз ви хранех с такава духовна храна, аз ви полагах ръце, вие приемахте даровете на Святия Дух, вие се изцелявахте, вие почнахте да пророкувате, вие почнахте да имате мъдрост от Бога, как да изкарвате пари. И голямо нещо ли е аз да получа от вас телесното, за да мога да проповядвам това Евангелие на другите народи, за да могат те да се изцеляват и да бъдат кръщавани Святия Дух и да полагам ръце на болните и те да се изцеляват. Големи чудеса и знамения станаха чрез престилката на апостол Павел. Престилката. Сега примерно аз да си нарежа това сако и да го раздавам на болните. Ми демоните ще излязат. О, кой си мислиш, че си ти? Аз съм този, който Исус казва, че съм. Амин. Аз съм глава, а не опашка. Аз съм победител, а не победен. Аз съм глава, а не опашка. Аз съм отгоре, а не отдолу. Той сложи сатана под краката ни. О, брат, ти не знаеш каква уча сме сполетя. Кажи на дявола да отиде под краката ти, защото Исус го слага там. Как може така да говориш? Защото Святия Дух дава дързост, за да говориш Божието Слово без страх, да мога да изцелиш куция, който ходи там, защото всички други християни го подминават. Той си ходи кут човека, чака някой да го изцели, обаче всички християни, които не са получавани на вяра, които не са получавани на Божието Слово, които не са получавани на Святия Дух, а просто са получавани на лекция от А до Б, без проявления, без сила, без помазване на дрехи, без нищо. Само Словото. Само Словото не прави нищо. Духът, когато дойде върху Словото, тогава Петър стана. Словото беше в Петър. Той вече беше приел Словото. Той слушаше Словото, той лежеше до Словото, чакаше Исус да се събуди, най-вероятно да каже нещо, защото думите му излизаха с сила. И помазанието на Святия Дух се издигаше чрез тия думи. Ако вие сте на това място и вие, които гледате, и не сте приели Исус за Спасител, и си мислите, че ще се преродите, си мислите си, че има други имена, аз ви предлагам да не рискувате. Предлагам ви днес спасение. И това не е сам аз. Това е Бог, който умолява света днес да се спаси. Умолява го, елате при мен. Ще ви водя в една кратка молитва. Тези, които искат, тези, които вярват. Тези, които вярват и искат. Не тези, които не искат. Тези, които вярват и са жадни и искат да получат спасение,
със спасението ти може да дойде изцерение. Святия Дух е навсякъде, Той чува молбите. Ангели има на това място, освобождава се помазанието през тези екрани, точката на контакт. По телефона стават освобождения, пасторе. Последните освобождения, които Господ направи, бяха по телефона. Хората се изцеряваха. Освободиха се от демоните. Даже аз самия бях учуден. Почваш да се молиш и огън почва да гори по ръката ти. И телефона, добра точка на контакт. Но понеже е писано, помазанието ще те учи и помазанието ми казва, сложи си ръката на телефона. Отсреща, другия човек си слага ръката на телефона, другата на главата, слага един леген и повръща цялата отрова, която е приемал. Цялото слово, което е приемал за вярно, а то не е вярно, че Бог му е дал тази болест, че Бог го е срещал, някъде един го е набил. И той се освобождава и демоните излизат. Чародействата се махат. Нямат място. Християнски чародейства също има. А не навлизай там. Дълбока тема, каза. Да. Който не го е изпитал, блажен е. Така, нека ви вода в една кратка молитва. Ако има някой, който все още не е приел Исус, не е изповядал с устата си и би искал от сърцето си, не просто защото аз ти казвам, защото някой друг ти казва, защото Бог ти говори. Нека да изповядаш, да изповядаме тази молитва за спасение, за приемане на Исус Христос. Халелуя, халелуя. Святи Татко, аз вярвам, че Исус Христос е Господ. И че Той беше възкресен от мъртвите. На третия ден според Писанията. Господи Исусе, аз вярвам в Теб и Те приемам за мой Господ и за мой Спасител. Прости всичките ми грехове и ме умий чрез Твоята кръв. Аз се покаявам за всичките си грехове. И те моля да бъдеш мой Господ и да бъдеш мой Спасител. Благодаря ти, Исусе, че ме спаси. Амен. Алелуя.